тази трета коледна вечер нашите страхотни деца измислиха и сътвориха този спектакъл, който вие ще видите. Значи тук съчетаваме освен актьорско и авторска работа, така че пригответе се да аплодирате много. Спектакъл е кратък и качествен. Няма да досъдим на никого. Иначе честита Коледа на всички. Начало да. Как можа дядо Коледа да ми донесе момичешки памперси? Да, и аз не съм доволна от своите подаръци. Исках едно, а той ми донесе нещо съвсем различно. Да, точно. А дори моето запомнение. Чакай. Нали казвам, че по Коледа стават чудеса? Да, ние какво можем да направим? Ами, сигурно има някакво заклинание. В интернет пише всичко. Прав си, хайде ви. Но какво да потърсим? Заклинание за завършване на дядо Коледа. Прав си, да. Заклинание за завършване на дядо Коледа. Сега, дай ли си химикалка? Ала Бакрос, аниме, жандармен. Добре, дай пробвам. Ала Бакрос, аниме, жандармен. Кой си ти? Аз съм Великонът. Ти дойдеш, дядо Коледа. Не. Тогава си върви. И вие ме призовахте. А сега те отзоваваме. Албатрос, анимер, жандармер! Още една вечница. Какво искате от мен, вие малки грозни, гнусни дечица? Ще ви доведеш дядо Коледа. Този брадат дебелак! Никога! Ами и тогава си тръгвай! Но вие ми призовахте. А сега те отзоваваме! Айде, бата. Албатрос, анимер, жандармер! О, Боже! Какво искат от мен, малки гатинки? Ще ми доведеш, дядо Коледа. Дядо Коледа, вие да не сте луди. Ами, тръгвай си тогава. Няма, вие ме призовахте. А сега се отзоваваме! О, какво следва? Добре, дай да пробваме. Анимер, жандармер, албатрос! Кой сте вие? Аз съм Злата Мащука, да напелявам каква са моите красиви танцелички. Джиджел и Рири. Ще ни доведете ли тя до Коледа? Не! Ние го мразим! Тогава си тръгвайте! Но ние ни призовахте! А сега ви отзоваваме! Нещо трябва да сме объркали. Да. О, да, много сме го обладвали, дава друга страна. Пиши. Аниме. Мармарос. Милимер. Добре, айде, давай. Аниме. Мармарос. Милимер. Ой, бе, Вико! А ти кой си? Аз съм Шурик. Ще дядо Коледа! Не, Булковик, не може ще доби, ще успеем! Ами, добре! Ще ми помниш ли за едно заклинание? Добре! Хайде, ела! Анимер, жандармер, милимер! Кой ме вика? А ти кой си? Аз съм извънземната! Ще ти доведеш ли дядо Коледа? Кой е дядо Коледа? Да, ясно, не знаеш кой е. Коя планета си? Боята.
да мина преди два дни. Тогава ние намерим едно тканище. Разбира се. Третия ден на Коледа случват се чудеса. А сега, защо ми викате? Какъв е вашият проблем? Донесе ни погрешните подаръци. Добре, видях какъв е твоят проблем. Ами вашите проблеми какви са? На мен ми донесе зелена боя вместо синя. А на мен ми донесе колко прежда розова и зелено. Аз не знам кой си. А на мен ми донеси лукчета с грейпфрут вместо билкови. Ти ми донесе футболна топка, а не кукла. Ти ми донесе момичешки памперси, а не робот. А, видях какъв е проблемът. Как се казваш, момче? Люпичо. Нека видя сега в списък. Да, видях какъв е проблемът. Нека сега да видя. Какво има в турбата за теб? Чакай сега. А, напипах нещо. Това твое подарък ли е? Не. А това твое подарък ли е? Ето това сега съм сигурен, че. Това съм сигурен, че. Да. Заповядай, момче. Сега ще ме извините. Стар съм. Не мога да ви раздавам подаръците. Затова ще оставя турбата и всеки ще си вземе нервния подарък. Сега направих и още едно голямо чудо. Всички лоши сега станаха добри. Нека изпеем една
Песен? Какво ще кажете? Добре! Мълчаните полета пеят недени звънчета. Нашия рожден ден е декември, защото тогава го създадохме. Мони, стани да поклони се. Мони, завърши както си сега учението в Йосиф Майсторство в Лондон. Дени, завърши както си сега учението в Лондон. Дяте, можете да я видите във всякакви форми, по улици, площади, от Париж до Русе, например. Сичо, още студент. Макар и трети ден.